Ама, ще си, какво правиш? Пилото све. Не съм идиот, колко пъти да ти... Ако бъдете одобрен... Ех, майка му стара гръмна. Проблема е стромицата. Падна ми микрофона. И ти си съпричастник. Разбираш ли го? Няма такава дума, бе, чоче. Съучастник има. Еми, съучастник. Ти каза съпричастник. Да, майба майката. Въобще към... Значи, има ли симетричност, пистолет, глава? Забравих откъде е човек. Стреляй с... Извинявай. Стоп. Днеска не си ли в... Какво беше? Кой си хили, бе? Какво става? Вие побъркали ли сте? Аз си ги престани. Опа, извинявай. Извинявайте, аз не съм на место. Чакай. На собствено от навеждането. Тихо! Май най-много ви липсва стаята за разговори, за разпитите. Опля. Извинявайте. Дайте пак, много съжалявам. We like to tear it down.